Мечтаете за по-бяла и сияйна усмивка? Гледайте това видео до края, за да научите за нашето специално предложение. В клиника Салиев Dental Care предлагаме професионално кабинетно избелване с висококачествени системи, които дават видими резултати само в едно посещение. Процедурата е бърза, напълно безболезнена и обикновено отнема от 40 до 60 минути. Благодарение на избелващите системи, ефективно се справяме с упоритите отцветявания, а допълнителните съставки в тях подпомагат защитата на зъбния емайл, както и намаляне на чувствителността на зъбите. За по-добър и дълготраен ефект препоръчваме в първите 48 часа след процедурата да избягвате отцветяващи храни и напитки, като кафе, чай, червено вино, както и да се въздържате от тютюнопушене. А ето го и нашето специално предложение. Само сега, до края на месец април, всички дами могат да се възползват от 15% отстъпка за кабинетно избелване. Запишете своя час в клиника Салиев Dental Care и си подарете усмивката, която заслужавате. Очакваме ви!